нашите участници и на нашите панелисти. Добре дошли в Практично за финансите, бъдещето на дигиталните финансови инструменти. Сега имам удоволствието да дам думата на Алекс Кишишева, нашият директор Организационно развитие, за да ви приветства в вебинара и началото на финансовата учебна година. Заповядай, Алекс. Благодаря ти, Жани, и здравейте на всички. Много се вълнувам, докато започвахме, вече страниците станаха три с участници, което много ме радва. Тоест, в момента сме над 150 души, които се вълнуват от темата за финансова грамотност. И аз, честно казано, доста се притеснявам, защото съзнах, че съм станала жертва на един предразсъдък, който много хора имат. А именно, че финансите са тема, която принадлежи само на експертите. Защо това не е вярно? Защото всъщност всеки един от нас ежедневно взима финансови решения. Избирате да си купите по-скъпите или по-евтините маратонки, за какво да спестявате. Взимате големи решения в един момент, как да организирате пътуване, как да си направите бюджета за пътуването, за сватбата, за да си купите къща, какво да инвестирате, чия работодателска оферта да приемете и така нататък. Тоест, личните финанси са всъщност част от живота ни в древните и едрите решения и засягат всеки един от нас. Още преди 7 години Junior Achievement разбира важността на тази тема и създавам една от най-важните ни програми с помощта на представители на всички водещи финансови институции тогава. Програмите ни лични и практични финанси са базирани на основата на установени международни практики, но още по-важно са адаптирани за българската среда. Имат реални казуси от българската среда. И не на последно място, тези програми се преподават с гърба на нашите партньори, водещи финансови институции като UniCredit, Пощенска банка и MetLife. Благодарение на експертизата, която ни дават нашите партньори, ние сме сигурни, че програмите винаги са актуални, релевантни и помагат на младежите и всеки, който участва, вярваме на учителите, как да навигираме в тази променлива и сложна дигитална реалност, в която живеем всички ние. И така, за да не бъда многословна, последно искам да кажа защо финансовата грамотност е важна за България в нашия контекст. На първо място, за щастие, има интерес. Този вебинар е доказателство за това. Още по-голямо доказателство е постоянно нарастващия брой ученици, които и учители, които търсят тази програма да бъде включена в тяхното образование. Ние много сме горди с една статистика. Ако преди 2 години за националното състезание практични финанси, което ние организираме и е част от официалния календар за олимпиади и национални състезания на Министерството на образованието и науките, ако преди 2 години участваха 800 ученици, миналата година знаете ли колко участваха? 1733. Казвам точната бройка, защото всеки ученик е важен, защото това означава изключително голяма промяна на гласите. Уви, новините не са само добри. Последните резултати от PISA поставиха България на 15-то място от 20 държави. Тоест има много работа още. Аз се радвам, че вие сте тук, че сме заедно, че имаме тези солидни партньори зад гърба си и които припознавате мисията ни, благодаря ви много, припознавате мисията за това, че финансовата грамотност е важна за всички нас и вярвам, че всеки от нас, ученици, учители, родители, които сте тук, можете да бъдете партньори в нашата кауза. Финансовата грамотност да достигне до повече ученици и най-вече да разчупим табуто, че тя не е само за финансисти. С това ви честитя началото на учебната година и не искам да омаловажа ролята. Напротив, ние винаги ще има нужда от експертите. Но аз си представям, че
трябва да я припознаем като тема, която можем наистина да пуснем животите си малко по-компетентно. Какво мислите, колеги, ще кажете вие след малко? Първо връщам думата на Жани и ви благодаря още един път за това, че всички вие сте тук и нашите партньори. Благодаря много, Алекс, за приветствените думи. Давам думата сега на нашите панелисти Николай и Севастиян да ни разкажат малко повече за себе си и да се представят като експерти в сферата. Заповядайте. Може би да започнем с Николай. Здравейте от мен, петък в пет. Наистина темата финансова грамотност и новата учебна година, вярвам, че донесе успех. Няколко думи за мен. Очевидно казвам се Николай Лазаров. Банкирането съм над 20 години вече, удобно казвам. Няма да уточнявам колко. Точно. За мен личните финанси са истинска страст. С тях се занимавам освен чисто професионално, занимавам се академично. Имам възможност и съм имал възможност да участвам в различни форуми и знам колко е важно личните финанси, защото те на практика са и дигиталните финанси, и дигиталните компетенции. Ние не можем да ги разделим вече в 21 век финанси и дигитализация. Това са реалностите. Осъзнал съм, че това е една базова компетенция на всеки един човек. Ако преди 1000 години е било много важно да обработваш земя, да знаеш как да ловуваш и така нататък, компетенции да оцелееш, сега в съвременния свят, въобще като цяло, дигиталните финанси, финансовите, дигиталната грамотност е една базова компетенция. Както да пресичаш улица, научат в по-малките класове и така нататък. И е много важно за всеки един да го осъзнава. Отделно виждаме, че има така значителни дефицити в образователната система в това нещо. Било то чисто средното образование, висшето образование. Така че всякакви такива инициативи от този тип, особено толкова добре посетени, са изключително важни. И се радвам, че имаме такъв партньор като Junior Achievement, който инвестира в това нещо и наистина вярвам, че това е правилната посока. И ако всеки един трябва да бъде така отговорим към личните си финанси, начинът е да получи информация за това как да го правим. Благодаря за И ние поканата. благодарим, че имаме подкрепа във ваше лице. Давам думата и на Севастиян да се представи. Заповядайте. Благодаря. Първо искам да честитя новата година на всички. Вярвам, че тя ще бъде изпълнена както с нови знания и интересна информация, така и с много успехи в личен и в академичен план за всеки един. Всъщност темата за финансовата грамотност е нещо, което е в основата и на стратегията ни за развитие на банката, защото това, което виждаме тук, се придържам и към това, което Алекс казва, със сигурност има много голямо развитие, но има и много накъде да се върви. Така че това е една от основните причини да считаме Junior Achievement именно с това, което и сега в момента правим за един наш важен и ключов партньор. Благодаря и за поканата. Да се представя, казвам се Севастиян Василев и понеже менеджер стратегически инициативи не съм сигурен на кого какво говори, на прост език аз всъщност управлявам екипа, който отговаря за мобилното банкиране на банката, както и онлайн банкирането за физически лица. Ще се радвам да имаме интерактивен семинар, сесия, в която не само ние да говорим, но и накрая, когато имаме възможност за въпроси и отговори, всеки, който иска да се включи, било то с въпроси или с някаква рефлексия на това, което е видял, което е чул, да го направи, със сигурност ще бъде интересно и за нас. Благодаря много, че приехте поканата и че приехте предизвикателството да помогнете да образоваме нашите младежи и преподавателите, които ни помагат да го направим през този допълнителен формат уебинара. Към нашата аудитория в чата можете да задавате вашите въпроси към панелистите през цялото време, а след което в последните 10 минути ще имате възможност да ги задавате и директно с включване на микрофон и вдигане на ръка през емотиконките. Така.
Започвам с въпросите, като ще задавам общо към двамата ни панелисти въпроса, тъй като за мен е интересно да чуя по всеки един от въпросите вашата различна гледна точка, да видим доколко ще се препокриете в това, което ще разкажете, защото сте експерти от две различни финансови институции и е интересно за нашата аудитория различната гледна точка на всяка институция. Като за начало, какво според вас е важно да се каже? Какво точно са дигиталните финансови инструменти по най-лесния начин за нашата аудитория? Може би да започнем с Себастиан в този път. Тук аз бих поел всъщност топката, която Николай хвърли в началото и бих надградил с това, че дигиталните финанси са финансите на днешното време. Давам пример. Когато говорим за банки, когато говорим за финанси, в повечето случаи си представяме извършването на преводи, прехвърлянето на пари от мен към мои близки, мои приятели, плащане на някакво задължение. Това, което виждаме при нас в Unicredit е, че над 97% от всички преводи се извършват през дигитални канали, което е и страхотен пример за това, че технологиите се използват по един начин, който улеснява ежедневието на нашите клиенти и става предпочитан. Накратко, ако трябва да дам и някаква дефиниция на дигиталните финансови инструменти, има два различни нюанса. Единият нюанс всъщност представлява самите дигитални канали, които имаме. Например, мобилно банкиране и онлайн банкиране. Това са чисто дигитални продукти, които позволяват на клиентите да свършат, накратко казвам, цялата работа с банката, която биха свършили в някой филиал, изцяло дистанционно. Докато седят вкъщи, на дивана, могат да наредят превод, могат да заявят кредитен продукт или транзакционен такъв, имат възможност да проследят транзакциите, които са правили, наличността по своята сметка и куп други неща, за които ще говорим допълнително по-късно днес. А втората част са всъщност продуктите, типичните банкови продукти, които имат своя дигитален аналог. Тоест, те могат да бъдат използвани в изцяло дигитална среда. Просто казано, в телефона на всеки клиент, например. Това, което забелязваме при нас, е и тенденцията, че все по-голям фокус се поставя върху изцяло дигиталните продукти. Такива, които нямат своя физически аналог. Например, ние имаме един страхотен продукт за дигитален депозит. Това е депозитен продукт, който може да бъде заявен само единствено през дигитален канал. Или пък, например, дигиталната дебитна карта, която представлява изцяло виртуален продукт, който няма физически аналог. Ти си заявяваш дигиталната карта и в повечето случаи, когато си говорим за карта, си представяме една пластика, която си слагаме в портмонето и я вкарваме в банкомата, за да изтеглим пари или я доближаваме до посттерминал, за да заплатим някоя стока. Това, което при нас всъщност се случва, е, че липсва физическата пластика. Тя не е необходима, защото технологиите, които използваме, позволяват на нашите клиенти изцяло дигитално, дигитализирайки своята банкова карта в портфейл, било то Apple Pay, Google Pay или наш собствен портфейл, който има изграден вътре в мобилното ни банкиране, дигитализират я и се разплащат навсякъде с телефон. Чудесно, много благодаря и че през примери за конкретни инструменти се обяснява термина по-лесно. Благодаря и давам думата на Николай да отговори на въпроса. Дигиталните финанси са част от еволюцията на финансите като такива. Финансите имат хилядолетна история. Един от най-старите занаяти, е така ще го кажа. Навлизането на инструменти в финансите стартира още преди доста години. И дигиталните финанси, на които ние сме свидетели, това не е бъдещето, това е настоящето, е част от еволюцията. Както преди хората са придвижвали най-бързо като тичат, сега летим със самолети с 1000 км, така и в момента, ако пред първите банки са били на маси и са разменяли ни харти, сега в момента се разменя стойност пари
между собствени сметки или между клиенти по един цифров път, айде, че да не използваме чисто минута дигитализация. Така че това е най-обикновен банков, финансов продукт, който задоволява конкретни нужди на човека, но средството, по което се прави, е дигитален път. Примерно, аз какво мога да сравна? Ако преди години нямало телевизори и хората са ходили на театър, за да видят актьорска игра, сега има телевизори и може от къщи да си пуснеш, да си гледаш каквото искаш. По същия начин и финансите еволюират и банките. Което означава, че хората, потребителите, на първо място не трябва да се страхуват от този тип банкиране, защото той има доста дълга история, много регулации, нещо, много защита, потребителска защита и така много инвестиции от страна на банките за сигурността на тези инструменти. Така че дигиталните финанси не са нищо повече от нормален етап от еволюцията. Това мога да кажа. Иначе инструменти различни. Слава Богу, България е на едно от много добро ниво от гледна точка на достъпност на подобни инструменти. Така, доста неправилна оценка е, че ние сме изоставащи. Напротив, това, което нашите български граждани имат през банките като възможности, са на световно ниво продукти. Така че никой не трябва да смята, че българският пазар от гледна точка на предлагане на дигитални инструменти за бизнеса или за гражданите изостава. Напротив, ако погледнем глобално ниво, на световен мащаб, ние сме в групата държави, които имат водещи инструменти. Така че хората просто може да ги ползват. В момента са безплатни, достъпни. Така нататък. Естествено, всяка банка има инструменти, които да клиентите да ги ползват, защото, пак казвам, това не е някакъв хайп, не е нещо модерно, това е конкретна нужда. Това мога да кажа по момента за дигиталните И финанси. благодаря. И в контекста на различните видове инструменти, може ли да попитам как Пощенска банка използва дигиталните финансови инструменти? Ако може да се дадат примери, и след това ще се върна към Себастиян да Ами, надгради това, което разказа. Примери. казвам, на база, примерно, клиентите във всяка една банка са задвижени да посетят банка от три базови нужди. Или имат нужда от пари, или имат нужда, това е с всички видови кредити, или имат нужда да спестяват или да остават свои пари, или да транзактират, да преместят едни пари от един човек към друг или от един човек към една институция и така нататък. Това са трите базови нужди, каращи клиенти да ходят в банка. Ние ни предлагаме ентертеймент, кинофилм и така нататък. За клиент, това са нужди. Така, за всяка една от тези базови нужди, Пощенска банка има съответните дигитални инструменти и в общи линии те не са огромен брой, че да се объркат хората. Това е интернет банкирането, мобилното банкиране и мобилния портфел Wallet. Естествено, тук ще добавя интернет сайта и всички машини, които клиенти пак могат да достъпват финанси, кеш или да правят преводи, които са под формата на банкомати. Това е добре познато. Така че това са инструментите. В тях има множество различни възможности и за кредитиране, и за разплащане, и за спестяване, и да ползват дебитни кредитни карти, и да плащат в интернет, така наречен e-commerce, и т.н. и т.н. Но сета, основната нужда от клиенти, тук говорим за физически лица, частта с юридически лица ще пропусна, защото там имат малко по-специфични нужди, но гражданите, физическите лица могат да се радват на такъв тип безплатно и няма такси за обслужване на интернет банкиране и, пак казвам, на световно ниво услуги с цялата защита, която е необходима. И ти предвид, че нашия пазар е европейски, един от най-регулираните от гледна точка на защита на потребителите, и банките инвестират милиони, буквално милиони, в защита на тези свои дигитални инструменти, решения, платформи, както и да ги кажем, за да може хората да банкират там сигурно.
естествено, важно е да се обръща внимание на някои базови неща. Надявам се, че обърнем внимание днес към те. Благодаря. Връщам се към Севастиян със същия въпрос. Как в UniCredit използвате дигиталните финансови инструменти? Благодаря. Аз бих си позволил да дам една идея по широк поглед на нещата и бих разделил темата на две. Първо, вътрешнозаводски, ако мога така да се изразя, какво правим и какво използваме и какво предоставяме на нашите клиенти. Вътрешно в рамките на UniCredit Bulbank използваме редица дигитални инструменти, които ни позволяват всъщност да предлагаме това качество, бързина на продуктите, на услугите, които достигат до крайните клиенти, било то чрез вътрешни оптимизации, съкратяване на процесите, стъпките, през които клиентите трябва да преминават, например, за да заявят някакъв продукт или за да получат потвърждение за потребителски кредит. Чрез различни алгоритми и изкуствен интелект, за който също ще си говорим след малко, така че ще го запазя за тогава по-скоро. И разбира се, инструменти, които и Николай сподели като основния инструмент при нас за физическите лица, защото в случая си говорим за лични финанси, не за корпоративни такива, е мобилното банкиране. Всъщност това, което наблюдаваме при нас е, че 80% от всички клиенти на банката използват активно всеки месец мобилното си банкиране, което е един много добър атестат, че това е и посоката, в която вървят търсенията на клиентите, техните нужди. Защото в днешно време ежедневието на всички хора е изключително забързано. Ако преди 10-15 години хората са имали повече свободно време, то днес има всякакви забавления и пренасищане. И с работни, и с не толкова работни ангажименти, което изисква всъщност да предоставяме решения, които позволяват на клиентите изключително бързо, без каквото и да било затруднение. Ние използваме един термин frictionless, т.е. решения, които създават възможно най-малко съпротивление в клиента да трябва да го извърши. И това се случва. Разбира се, онлайн банкирането е друг инструмент, който предлагаме на нашите клиенти. Тук бих направил един паралел с колегите в Пощенска банка, защото Николай сподели, че те имат отделно приложение, което позволява на клиентите да управляват своите картови продукти, да ги дигитализират и да заплащат чрез него. При нас това всъщност е вградено в самото ни мобилно приложение, защото стратегията, която по-скоро следваме, ще влезем и в повече детайл на тази тема, е да създаваме all-in-one приложение. Тоест едно приложение, което можеш да използваш за цялата необходима работа, която имаш да си свършиш с банката. Добре, благодаря. Тъй като зачекна темата за изкуствения интелект, което е следващия ми въпрос към вас, как се използва той, за да помогне на клиентите и за да се улеснят предлагането на банкови продукти и услуги в двете институции? Заповядай да отговориш. Благодаря. Първо, изкуствен интелект използваме вътре в рамките на организацията. Използваме различни интелигентни решения, които ни позволяват да се взимат мигновени решения, например, кой клиент е подходящ да получи потребителския кредит, за който е кандидатствал. Като финансови институции ние сме длъжни да прилагаме N на брой проверки, да правиме някакви допълнителни валидации, за да знаеме кои са клиентите ни и дали те са подходящи за това, което искат да вземат като банков продукт. Преди време, в недалечните 2010, 2012-2013 година, за да си представите процеса, отивате в филиал на банка, кандидатствате за потребителски кредит, сканират ви се документите, подписвате на хартия едни декларации, едни искания. Те отиват до екип от хора, които имат конкретна карта, по която сравняват да, вие отговаряте на тези изисквания, не отговаряте, правят се едни калкулации сложни, за да се каже да, можем да ви дадем този кредит или не можем да ви дадем този кредит или можем, но не при тези условия, които имаме промоционални, защото имате по-висок рисков профил, например. Това днес се случва буквално за секунди, защото голяма част от тези действия са автоматизирани, роботизирани, което води до две неща.
Първо, оптимизиране на ресурсите вътре в банката, което позволява на колегите ни в филиалите да се фокусират повече върху качественото обслужване на клиентите, върху търговския диалог с тях, разбирането на по правилен начин на нуждите, а не толкова фокусирайки се върху някакви административни действия, които няма нужда да ги върши човек. И разбира се, самия преглед и обработка последваща на документите, които се предоставят. И втори аспект тук е много по-бързата реакция, защото понякога човек отива за потребителски кредит и преди години е чакал една седмица, например, или няколко дни. Сега се случва, буквално имаме клиенти, които успяват за по-малко от 2 минути да преминат през целия ни процес по кандидатстване и получаване на одобрение за кредит през мобилното ни банкиране, което сами може да си представите колко драстична разлика е. Десетки часове са в сравнение с 2 минути, нищо общо. И всъщност, освен това, ние използваме изкуствен интелект и умни решения за други процеси, които те подпомагат доста, доста успешно. Ще дам един пример, който аз лично преминах през него. Платих в един чуждестранен сайт извън Европа със своята карта. 5 минути по-късно на физически посттерминал си закупих кафе с карта в България и веднага алгоритъма на банката хвана, че аз се опитвам в изключително къс промеждутък да направя 2 транзакции с една и съща карта в 2 различни края на света. Веднага това беше засечено с цел сигурност, което също е един от най-важните аспекти в финансите, при банките. И получих обаждане от служител в контактния център, наш колега, който казва: "Здравейте, видяхме, че искате да направите ети каква е транзакция, но вие се намирате в България същевременно, нали? Сигурни сте, че вие правите тази транзакция, да позволим ли тези пари да бъдат осчетоводени или някой иска да ви измами?" Което всъщност позволява на банките да предложат не само по-бързи и по-качествени, но и много по-сигурни решения на своите крайни клиенти. Разбира се, клиентите също виждат позитива и в това, че решенията, през които преминават, услугите, които получават, те биват и в много по-голяма степен персонализирани. Защото това, което ни позволяват умните технологии, всъщност е на базата на данните, които имаме за клиентите, като например интереси за различни продукти, защото виждаме, че даден клиент разглежда няколко пъти различни наши кредитни продукти, може би се чуди кой е най-подходящия за него. Това веднага е лампичка за нас, че той има нужда от някакъв продукт, но сам не успява да се ориентира в това кой е най-подходящия. Затова веднага успяваме да се намесим ситуационно на момента и да консултираме клиента, така че да вземе най-правилното решение. Например, и преди да дам думата на Николай, един друг аспект, който ако не го споделя, просто няма да бъде толкова пълно представянето, и то е използването на различни чат-ботове и виртуални асистенти за клиентско обслужване. Това е нещо, което в последните 5 години със сигурност се развива и в рамките на българския пазар можем да видим различни вариации, различни решения, които се базират на изкуствен интелект, било то чрез чат, чрез voice, т.е. чрез глас в различни приложения и платформи, или пък каквото решение имаме ние текущо, когато клиент се обади на контактния център, конкретен. Изчезна. Така, сега дали се чувам? Да. Да, вече се чувате. Някъде нещо прекъсна най-вероятно. Извинявам се за което. Това, което трябва да казвам, може би някой ме заглушава. Нямам идея, защото нещо се случва добре. Това, което не казвам, че ние също имаме едно решение в контактния център, което позволява, когато някой клиент се обади, има изкуствен интелект, който разбира какво иска клиента. Например, консултация за банков продукт, иска да блокира своята банкова карта, защото я е загубил или не знае къде се намира за своя собствена сигурност, или N на брой други действия, разпознава какво иска да направи клиент и то се случва автоматизирано, което води до много по-бързо обслужване, защото веднъж клиента не чака свързване с оператор, което при по-натоварени ситуации може да отнеме и повече от 2-3 минути, например.
една страна. От друга страна, не е нужно да обяснява блокирайте ми картата, ма коя е картата и така нататък, защото подобни решения позволяват и мигновено идентифициране на. Извинете, но пак не се чува. Докъде чухте? Може би края на изречението просто Да, прекъсна. някакви конкретни решения. Да. Добре. Много благодаря за изчерпателният отговор. Давам думата сега на Николай да ни разкаже как изкуственият интелект съдейства на Пощенска банка, за да предоставя и да улеснява банковите продукти и услуги. Значи, първо за изкуствен интелект да кажем, че много се говори. Ама много, много голям хайп, големи приказки. Особено откакто, нали, решението на OpenAI ChatGPT излезе на масово употреба, след това на Google, Gemini и така нататък. Много написане. Подобен тип, айде, умни решения не са от вчера използват. Има ги от доста време. Сега просто станаха много популярни за хората, като всяко нещо популярно и ново, всеки почва да плаши с него. Значи, първо трябва да се разберем, че няма как изкуственият интелект да замести естествения. Нямаш ли естествен интелект, не можеш да го допълниш с изкуствен. Нали? Това трябва да е ясно на всички. Второто нещо, изкуственият интелект помага при обработка на голям брой транзакции и се ползва към момента, поне от по-голяма част от финансови институции, посока сигурност на клиентските транзакции. Най-голяма финансова институция с 1 милион клиенти. Представете си, това за нашия мащаб е голяма финансова институция. Представете си, Китай има банки с по 600-700 милиона клиенти. Хващането на такъв тип транзакции, които са с цел увреждане на собствеността, фактически да откраднат пари, са много. И с помощта на такъв тип решение, изкуствен интелект, той индикира, че там може би има нещо, което клиента най-вероятно не иска да се случва с неговите пари, да речем, с неговите картови продукти, депозити, кредитни пътове. Така че това е първото нещо, което служи за решение за употреба на изкуствен интелект. А на второ място има страшно много регулативни изисквания. Значи, банките като такива са супер много регулирани. Ама много регулация има. Национална, трансгранична, европейска и така нататък. И за да се отговори на практика на тази регулация, се използват такива решения. Тоест, че няма как да прегледаш 1 милион транзакции, дали отговарят, да речем, на определени изисквания. Това е приложението в бек офиса, писане на договори и така нататък. В мидъл офиса на банките, т.е. средния офис, служи за хващане на определени неправомерни действия на клиенти с банката или с други клиенти. И във фронт офис, там където има итерация с клиентите, към момента най-малко се използва, защото той не е толкова напреднал като технология. Самия изкуствен интелект няма, много му се придава такива магически стойности, ама не е така. Много трудно е там приложението, защото итерацията между хората е много различна. Много специфична. Българският не е много известен език, в смисъл няма обучени модели много на български, защото няма много данни. Към момента няма така много, как да кажа, не е лесно да се използва. Така че по-малко хората ще го виждат поне в фронт офис решенията към момента. А може би след 3 години, 5 години няма да е така. Напротив, защото подобен тип автоматизации виждаме още тук. Нали, още от преди време в банките, че намира страхотно приложение, защото има много често еднакви процеси се използват. Така че няма да е далеч времето, където подобен тип изкуствен интелект ще замени част от функциите на хората, които са по-базови, които са по-еднотипни и така нататък. Както преди време, да речеме, комбайна е заменил работата на 100 човека, по жътвата така е изкуствен интелект. В никакъв случай това не би трябвало да се използва като нещо да плашат хората, вижте, ще станете писателите и така нататък. Защото при всяко едно технологично развитие, изкуственият интелект е такава фаза в нашето развитие на хората, хората започват да живеят по-добре и по-дълго. Да. Преди време имало също нещо, Сахал, ме!
70-те години, когато банките намират първите банкомати, почват да използват, тогава казват, че едва ли не служителите, които работят на каса, ще изгубят работата си. 70 години след това, почти във всеки един банков клон има служител, който приема и обменя кеш. Така че малко преекспонирана е ролята и такива всякакви крайни изказвания за изкуствения интелект са крайности, ще помогне на всички нас и не само в банкирането, и в образованието, и във всяка една сфера на човешкия живот, но пак казвам няма как да го замени. Така че това е важното. Да не разчитаме, че изкуственият интелект ще замени естествения и ще му смени функциите. Правилно, да, абсолютно. По-скоро как той може да ни бъде полезен през нашето умение да мислиме критично, за да си улесниме дейностите, но няма как да замени. Така. Тук, Добре, ако благодаря. позволите просто няма как да не Разбира се. допълня. Разбира се. Всъщност, изкуственият интелект е един инструмент, който, поне виждането, което имаме с колегите в екипа, един страхотен инструмент, който по-скоро би позволил да се забързат конкретни действия, които не изискват творчество, не изискват непременно човешка намеса. И това е нещо, което така бихме могли да използваме, но трябва да бъде по правилния начин, съобразявайки се с всички специфики и всички рискове, които това крие, защото те не са малко. Така че тук, да влизайки в темата за това, че за да използваш изкуствен интелект, трябва да имаш естествен такъв, то със сигурност дори тези от вас, които са си правили опити да използват ChatGPT, или са виждали различни публикации в социалните мрежи, той много често дава неправилна, некоректна информация, поради простата причина, че самото действие, което е зададено, че трябва да извърши, не е зададено по правилния начин, или така наречения промпт. Изкуственият интелект със сигурност е полезен, но използван по правилния начин. Това е самата истина. Иначе вероятността да не е полезен и да е по-скоро рисков инструмент, който се използва, е много голям. Да, точно така. Благодаря ви много. И се радвам, че се получава като дискусия. И за да преминем към следващата тема, която е интересна за нас, а именно безопасността на дигиталните финанси, ще ви помоля да ми разкажете малко повече за това, как използвате дигиталните инструменти в двете банки, за да гарантирате защитата от хакери и безопасността на информацията на вашите потребители. Може да започнем пак с Себастиан. Благодаря. Тук има едно по-абстрактно тълкование, което много харесваме пък с моя менеджер, и то е, че когато излезеш на балкона и хвърлиш парите, нали, няма кой да ти каже, не, не, не ги хвърли. Нали, ти вече ги хвърли и те вече си тръгнали. Така че това да се предпазваме от измами в дигиталното пространство е отговорност както на банките. И сега ще ви разкажа по какъв начин го правим, така и за крайния потребител. Затова тези семинари, вебинари, различни събития, които са насочени именно към финансовата грамотност, смятам, че няма как да преминат без тази тема, защото много често ставаме свидетели на хора, които биват подмамени да предоставят личните си данни, да предоставят данните си за вход в мобилно онлайн банкиране или направо парите си на неоторизирано лице. Да. И тук, ако трябва да направя някакъв аналог, преди измамниците звъняха по телефоните и казваха на хората да си извадят парите под матрака и да ги свърлят през балкона, сега, нали, методите са по-скоро насочени към това, че хората си държат парите в банките. Ние използваме няколко различни интересни инструмента. Едното е, разбира се, шифроването на данните. Тук ще си позволя да влезна в малко повече детайл. То е така наречената end-to-end encryption. Това представлява протокол, който се прилага на всички транзакции, при всички процеси, които има предаване на информация от едно място към друго място. Например,
от мобилното приложение на клиента към банковата система, която трябва да обработи конкретната информация, за да бъде извършен превода. Това представлява всъщност замаскиране на данните, така че да могат те да бъдат разчетени правилно, само ако другата страна притежава правилния ключ за декодиране. Това всъщност не позволява на различни злонамерени субекти, ако по някакъв начин прихванат информацията, например за наличността по сметката или за данните за извършване на конкретния превод, те да злоупотребят с това. Разбира се, използваме различни SSL сертификати, които осигуряват вдигане на така защитена връзка между клиента и онлайн пространство, в което той извършва някакви операции. Нещо много важно и то е многофакторната автентикация. Чували сме за това, че различни приложения, различни дигитални решения изискват не само вход чрез някаква парола, например, но включително втори фактор, било то SMS код, биометрични данни чрез лицево разпознаване, пръстов отпечатък или допълнителен пин код. Защото вероятността някой да се опита да разбие на жаргон казано нечия парола е много по-голям, отколкото това да вземе, например, неговия пръстов отпечатък, така че да го използва. Или да получи SMS кода, който ще бъде изпратен конкретно на телефонния номер, с който клиентът е регистриран в банковата система. Освен това, имаме още три интересни инструмента, които използваме. Единият е тестове за проникване, на английски наречените penetration тестове. Това са тестове, които се извършват на всяко едно дигитално решение, преди то да бъде пуснато в експлоатация и целят така наречените бели хакери. Не знам доколко аудиторията е запозната с бели и черни хакери. Ако има интерес да влезем и в тази тема, ще се радвам после в Q&A сесията да влезем и в този детайл. Се опитват да разбият самото решение, за да видят къде са уязвимостите в кода, в начина по който е изградено то, за да бъде коригирано и когато бъде официално пуснато в експлоатация за широката аудитория, всички тези уязвимости, които злонамерени хора биха използвали, за да се здобият било то с личните данни на потребителя или да извършат някакви неправомерни действия, да бъдат разрешени. Нещо, което даже мога да дам пример от миналата година. Имаше редица опити за DDoS атаки. DDoS атаката всъщност на английски Distributed Denial of Service представлява генериране на стотици хиляди заявки към един и същи IP адрес, което води до пренатоварване на машините и съответно неналичност на услугата, защото те просто падат поради стотиците хиляди заявки в секунда към тях. Има различни инструменти, които използваме, фаервол системи, различни други стени, които се изграждат, за да се блокира прекомерно създаване и генериране на трафик към конкретни страници, които са налични онлайн. И нещо друго, което е изключително важно, и то винаги е човешкият фактор. В UniCredit винаги сме смятали, че е най-важно да се фокусираме върху обучението както на персонала, на служителите ни, така и на клиентите. Всяка година има редица обучения, редица материали под формата на презентации, тестове, различни атрактивни начини, с които се комуникират най-новите опасности в дигиталното пространство, с съвети как да се предпазваме, за да може всички служители да са наясно с това какви опасности крие тъмното пространство в интернет и съответно да могат по адекватен начин да съдействат на нашите клиенти, когато те са в такава ситуация. Освен това, създадохме една програма в рамките на UniCredit, която представлява всъщност проактивна комуникация към клиенти, както в корпоративния ни уебсайт, така и чрез различни имейл бюлетини, публикации в социални мрежи, комуникация вътре в мобилното ни банкиране с различни съвети.
това, че някой е получил имейл, в който се казва, че пощенската пратка е задържана на митници и трябва да плати 3 лева, нали, е измама и всъщност те няма да открадне 3-те лева, той най-вероятно ще си предостави достъп до всичките средства в банковата сметка и ще го източат изцяло. Мога да дам десетки такива примери, защото в бързината, пак се връщам към забързаното ежедневие, много често не се замисляме, че това, което виждаме дори в социални мрежи, може би не е самата истина или не е цялата истина. И много често да се подлъгваме в това да вървим в една или друга посока, без да сме спряли за секунда на място да помислим, трябва ли да извършим това действие или не трябва да извършим това действие. И всъщност това, което наблюдаваме при нас е, че чрез стартирането на тази информационна, бих казал, кампания за нашите клиенти, близо с 60% са спаднали измамите, които се случват. Така че това е нещо, което вярвам, е тема, която заслужава и по-широко дискутиране, не само в взаимоотношенията банка-клиент. Чудесно, много благодаря за изчерпателният отговор и давам думата сега на Николай да ни разкаже от гледна точка на Пощенска банка как те гарантират безопасността за потребителите и гарантират, че са защитени от хакери. Гаранция, както всички знаем, никой не може да даде. Защо? Защото това е двустранен процес. Банката дава една възможност на клиентите да я ползват. И тя, като всяко нещо, което не се ползва с някакви правила, гаранцията я няма. Те затова се появиха и за страховки, нали, дигитални транзакции и така нататък, защото има риск, няма гаранция. Сега, банките милиони, десетки милиони инвестират в сигурност на клиентите с модерни системи и така нататък и така нататък. Това е както необходимо да защитиш клиентите, така се изисква. Както казах, ние сме силно регулиран бизнес. Обаче най-важното са няколко пет правила, които хората трябва да спазват, за да при използването на тези дигитални инструменти до голяма степен да се защитят. Сега, първото правило е споделянето на паролите е, нали, строго забранено. Виждали сме всякакви неща, между особено семейни, мъж и жена, където най-малко очакваш да има такива неща, случва се, така че паролите задължително се споделят. След това и потребителските имена. Нали, потребителско име и пароли за всяка една от дигиталните инструменти, интернет, мобилно, wallet и така нататък не се споделят. Второто нещо е паролите да са достатъчно силни, достатъчно сложни, достатъчно дълги, така че да ни позволяват лесно, защото ние говорихме за изкуствен интелект, че помага, ама той помага и на други хора, нали? Не всички са позитивни намерения. Относително лесно да бъдат откривани. Всяка една информация е споделена в дигиталната среда, име на котка, име на родител, име на дете, година на раждане, дата на раждане, любим футболен отбор и така нататък. Това са сигнали, които относително не е трудно да бъдат намерени и на база на тях да почнат да се тестват достъп до вашите дигитални инструменти, интернет, мобилно, wallet и така нататък. Така че това трябва всеки един със съзнанието, правейки го публично, той го прави публично за всички, както казах. Едни ще се изкефят, ще ударят един палец, други ще ударят палец и ще кажат благодаря ти много. Така че тези неща трябва да се знаят и трябва да се осъзнаят и всеки един от нас трябва да има такава отговорност. Другото нещо е, използвайте модерни технологии, верификация, лицево разпознаване, фингърпринт, нали, такъв тип биометрики, които да по някакъв начин да стеснат възможността. Така че това е пасивна форма на защита, която всеки един от нас трябва да знае. Вторите неща е, не ползвайте публични интернет Wi-Fi мрежи за достъп до лични финансови инструменти. Wallet, интернет банкиране или мобилно банкиране, просто не ги ползвайте. Не са сигурни. Отзад не знаете кой дебне. И така нататък. Ако първите бяха за защита на личността, вторите са за защита на самите приложения и третото е защита на самите телефони. Голяма част, Свестиян вече каза, от клиентите достъпват през телефона си много неща, не само финансите. Поръчват си от пица до различни неща, банкират с тях и така нататък. Сигурността на самия телефон също не бива да бъде подценявана.
силна парола за самия телефон, лицево разпознаване, не се споделя и така нататък. За родителите, ами, като ще давате на детето да играе на вашия телефон някаква игра и вътре сте качили картата си в някой wallet и детето почне да си купува скинове или различни апдейти, след това не се изненадвайте, нали? Защо? Защото сте му дали на дете да борави с финансов инструмент. Такива неща, които изглеждат тривиални, изключително практични, не се спазват масово. Нали, аз го правя също, е сега съм на един скин на 6,99, нали, защото дадох телефона детето да си играе. По същия начин, много се е говорено, банките не изискват от клиентите да попълват лична информация като пинове, потребителски имена и така нататък. Това е грешка, това е грешно. Колкото с напредването пак на нови технологии, изкуствени интелекти, така наречените фишинг съобщения, сега той има различни видове измами, аз казвам наобщо, така наречените фишинг съобщения почват да изглеждат супер добре написани, все едно ги е писал банкер с 25-30 години опит. Така че преди бяха с правописни грешки, българо, украинско, руски и така нататък. Нали? Това са най-дървените. Аз съм виждал фишинг съобщения, които изглеждат абсолютно все едно банкер ги е писал. И то банкер, който това се занимава. Така че знаете, това е грешка. Вижте откъде е подадено. Дали наистина е подадено от вашата институция. Разширението дали е BG, защото то може да е същия домейн, защото постоянно купуват домейни, само че с разширение някъде другаде. И така нататък. Исканата от вас информация дали наистина е така. В смисъл, критичното мислене в този период е супер важно. Отделно, имам практика за почнаха и QR кодове. Това, че ще е QR код, не значи, че този QR код няма да ме заведе на зловердна страница. Така че тук вече, ако достъпвате през уеб, уверете се, че страницата, която достъпвате, наистина е тя. Защото може да ви направи абсолютно същата страница, само че с различен домен. Често с Google, като го напишеш с още едно О, ти излиза друг сайт. Също така не за банките разширения. Така че това са трите важни неща, които хората трябва да спазват, за да имат сигурността, че на базово ниво те са защитили своите финанси. И вече другото е от страна на банките. Има изключително сложни модели за измами. Не искам да влизам там, защото не трябва да се плащат хората, по-скоро трябва да се каже как да не използват, как да се опазят личните, на практика, личните данни. Това искам да кажа по темата. Много е голяма. Сама по себе си тази тема е много голяма. Съветвам ви отделна тема да направим, защото това е нещо, от което хората страдат. Имайте предвид, че това нещо е в развитие. Нещата, които ще ги кажем сега, след 2 години вече може да измислим нов начин. Нали, преди беше много модерно да се скимират картови устройства, да се читат нали, на картите магнитните ленти, вече не е чак така. Мисля, има други начини, но тази мисъл, която е криминалната мисъл, тя обикновено се движи по-бързо, отколкото защитите, които ние можем да направим. Затова е важно хората на първо място да съобразяват тези три базови неща. Защитавам се личната информация, ползвам биометрика, достъпа, средството, по което достъпвам, интернет връзката да ми е сигурна. И на трето място, кой каквото и да ми е изпратил, имам критично мислене. Дали наистина е така, номер на лична карта, име, ЕГН, номер на карта, пин, парола, това са неща, които няма банка да ви ги поиска, тя ги знае. Няма нужда аз да питам някой какъв му е пина. Да. Дали? Има начини да имаме тази информация. Това е някой човек, който иска да достъпи вашите пари, да ви обере на практика. Това мога да кажа по темата. Всеки един човек носи тук отговорност, начина по който се пазва. Един нож в ръцете на убиец може да е средство за убийство, един нож в ръцете на хирург може да спася живот. Въпросът е как го използваме, отговорността всеки един човек е негово лично. Благодаря много за ясно обяснените стъпки, по които нашата аудитория може да се да бъде предпазлива и да се предпази от такъв тип фишинг атаки. Като финален въпрос, преди да преминем към кратка Q&A сесия от нашата аудитория, задавам към вас какво според вас е бъдещето на дигиталните финанси и какво ще се промени през следващите 5 до 10 години в банковия сектор, благодарение на тези дигитални финанси и дигиталните инструменти. Първо към Николай.
Бъдещето, това е бъдещето, е много неясно. Ние може да имаме очаквания, всички сме живяли 2020 година, знаем какви планове правихме, какво излезе. Но основните тенденции, които може да очертаем, е все по-голямото персонализиране на така наречените дигитални решения. В смисъл, технология, че почне повече да не познава нас като личности, и не само нас като личности, защото ние ползваме. Човек няма нужда от финанси като такова нещо. То не е храна, не е вода, не е въздух, че да имаме базови нужди. Ние ползваме кредит, за да си купим нещо. Жилищния кредит го ползваме, си купим жилище. Не е нуждата жилищния кредит само по себе си. Нуждата е да имам жилище само по себе си. Така че все повече, ползвайки тези инструменти, напредвайки на технологията, възможността да се събират, обработват данни и така нататък, не влизам в източни там, ще позволи по-добро познаване на хората и съответно по-прецизно предлагане на продукти и услуги и съответно по-високо клиентско удовлетворение. Така че това е пътя. На различните места по света се върви по друг начин, защото има един футуролог Гибсън, се казва, той казва, че бъдещето е тук и сега, ма е неравномерно разпределено, защото ние в България сме на това ниво, Скандинавия са на трето, Азия, Сингапур, Китай са на четвърто, Централна Африка на пето, Близкия изток на шесто и така нататък. Има големи разлики, но натам върват посоките. Така че аз очаквам финансите доведат до едно по-добро обслужване на клиент. Нали? Има сега всякакви модерни теми, клиентско изживяване и така нататък, но финансите да не им затормозяват техния живот, да им е по-лесно да си върша работа посредством финансите. Има различни концепции, embedded банки, всякакви сложни термини, но ще направи живота на човека по-лесен. Финансите няма да му осложняват живота. Достъпа, необходимостта от финансите няма да му осложняват живота. И това очаквам да се случи в следващите години в банкирането. Това е един естествен процес, който е започнал, аз ви казах, първите банкомати. Преди 80-та година са първите интернет банкиране, вече 40 години технологии, това не е нещо ново. Така че натам вървим. Има изключително големи възможности, които предполагат новите технологии. Сега няма да говорим тук за възможността, нали, които дават други технологии и т.н., които вече на практика не бъдат приложение в банкирането, но пътя е това. Целта е финансите да бъдат по-сигурни и по-лесни за хората. Естествено, с цялата отговорност, която идва, защото всяко едно развиване на технологията върви в двете посоки. Нали? Няма как да е то да е едностранно приложимо. Много Така че това благодаря. мога да кажа. Много благодаря за отговора. Давам думата и на Себастиан сега да каже неговата представа как би изглеждало бъдещето на дигиталните финанси за банковия сектор. Благодаря. Ако трябва да го кажа с едно изречение, ще изглежда по-лесно за крайния клиент. За това седят няколко неща. Набързо казвам какъв е нашия прочит в рамката на UniCredit. Ще дам един много интересен пример, за съжаление не от българския пазар. Това, което ние виждаме всъщност е необходимостта банките да започнат да излизат отвъд традиционното банкиране. Или добре познатия за, предполагам, част от аудиторията ни термин Beyond Banking. Това е така и е естествено продължение на развитието на клиентското преживяване, което искаме да предлагаме. Защото текущо, ако трябва да бъдем честни, поне в UniCredit, вярвам и в доста други банки, не само на българския пазар, почти всички основни банкови операции са дигитални. Можеш да си заявиш дебитна карта, да си разкриеш сметка, да станеш клиент на банката с цяло дигитално, да си заявиш кредит, да извършиш някакъв превод и така нататък. За да не спираме с развитието си, ние трябва да излезем отвъд традиционното банкиране, наблизайки в дори чужди територии, бих казал. Надявам се, тук сред нас имаме и клиенти на UniCredit, които използват Blue Bank Mobile. Пример за това е функционалността, която реализирахме по-рано тази година, а именно моят автомобил. На пръв поглед, какво общо има автомобила ми с банкирането? Нищо. Но това, което ние намерихме, което дефинирахме като тъчпоинт или като някаква взаимовръзка между едното и другото, е, че всъщност, когато ти се грижиш за своя автомобил, ти извършваш много финансови действия. Например, плащаш си глобата. Защо трябва да отидеш
например, до КАТ и да чакаш, за да разбереш каква ти е глобата и да си я платиш. Ние проактивно в мобилното банкиране те известяваме, когато имаш наложена глоба от пътна полиция или от АПИ, и ти можеш веднага да я заплатиш с един клик, защото ние сме пълнили цялата необходима информация, понеже вече сме идентифицирали клиента, когато е в канала, и той само трябва да види каква е сумата и да натисне плати, и след това да подпише плащането. Това, което също може да направи клиента при нас, е да плати своя данък, например, за автомобила. Нещо, което пак е така по-интересен аспект на не точно традиционното банкиране. И всъщност посоката, в която ще вървим, е именно надграждане с много решения, които на пръв поглед нямат много общо и не би очаквал да го видиш в мобилното си банкиране, но всъщност създава изключително голяма логика да е там. Изключително голямо удобство и удоволствие да крайния клиент да го види там, защото улесняваме живота на хората и им спестяваме време. И интересният пример, който бих споделил, той идва от по-азиатските части на света. То е, че има решение вече, което позволява сканиране на дланта на човека. След това в едно приложение се свързват банковата карта на този човек с сканираната длан. И всъщност вече има включително магазини за хранителни стоки, които позволяват ти да се разплатиш изцяло сканирайки дланта си. Това не изисква ти да носиш банкова карта, не изисква да си носиш телефона. Излизаш от вас без да носиш нищо, влизаш на пазаруваш си каквото искаш и касата ти просто сканираш, както сканираш продуктите, например, или си ги сложил в кошницата, защото има NFC четец и съответно разпознава самата количка какво си сложил в нея. Само си доближаваш дланта, тя се сканира и плащането е успешно извършено. Нещо, което е доста интересен аспект и вярвам, че колкото и страшно и абстрактно да звучи за някои хора, в един дългосрочен план е нещо, което всъщност води отново до улеснение за крайния потребител. Да, благодаря много. Много интересни примери давахте през цялото време на тази дискусия. Преминавам към вече Q&A сесията и за да й дам начало, ще задам един въпрос, който аудиторията ни предварително при регистрация е подала, а именно, смятате ли, че книжните пари ще спрат да съществуват в следващите 10 години? Нека да го кажем за Европа. Това е тема, която за мен също представлява голям интерес, така че ще изпреваря колегата. Със сигурност това е посоката и това е логично действие, защото текущо разходите, които и финансовите институции, и всички, най-вече бих казал, различни бизнеси, изпитват като затруднение и имат много разходи. Давам пример на пътечката. Ако вие сте малко магазинче, което продава хранителни стоки, е необходимо, когато се натрупа някакъв оборот, да се извика инкасо автомобил, който да вземе тези пари, след това да бъдат преведени по банковата сметка, което обаче минава през проверка на банкнотите, съответно преброяване, извършване на някакви допълнителни действия от страна на банков служител. Това е свързано и с такси, както от инкасо компанията, така и от банката. Във вариант, в който няма хартиени пари, говорим за днес цяло дигитална валута, това няма да бъде налично като затруднение, като допълнителни разходи, които да бъдат генерирани. Също така, самото прехвърляне на пари ще бъде много по-бързо. Това е посоката, в която се върви, например, с незабавните плащания, които голяма част от банките в България вече поддържат, бих казал, почти всички и са наложени като стандарт. Защото преди прехвърлянето на пари отнемаше един ден, например, сега се случва за под 10 секунди. И за да отговоря и по-конкретно, аз лично не мисля, че това би се случило в рамките на 5 до 10 години в рамките на Европейски съюз. По-скоро до 20-30 години го виждам като нещо, което е съвсем реалистично и нещо, което би довело до повече улеснения, отколкото затруднения.
Чудесно, благодаря. Николай, как бихте отговорили на този въпрос? Ами, няколко неща. Първо ще кажа за кеша като такъв. Нали, парите като такива, те, сега тук ако има някой от училище финансова гимназия, те са абсолютно ликвиден актив в баланса на едно предприятие. Какво означава това? Че на практика давам пари сега 100 лева, някой има покупателната способност. Сега има две неща, които никога няма да променят, докато не се намери адекватен инструмент, физическите пари. Ще ги кажа. Първото е, че никой няма да остави да има икономика без физически пари, защото представете, че тока спре и няма достъп до интернет. Нали? Това автоматически блокира всяка възможност за финансиране. Затова ако погледнете визитките или на някои банки сайт, ще видите, че повечето банки имат Swift. Точно за това. Това е доста стара технология, но тя се прави, за да има възможност да се обменят съобщения за конкретни транзакции. Така че от гледна точка на сигурност, нали, ние говорим много за дигитални технологии и за така нататък, трябва да се базира, че цялата този тип икономика, защото не е само при банките, се базира на две неща. Първо трябва да имаш енергия, която е непрекъсваема, и затова хората на Запад си говорят за сигурност, за доставка на енергия, складиране на възможности за не само на енергия, но и за складиране на данни, ако бъде нарушено този енергиен поток. И второ, сигурност на интернет. Тези две неща, те не са, как да ви кажа, нещо, което е гарантирано. Затова ние сме свидетели, включително в английското законодателство, вече се дискутира за някакъв минимален брой кеш, който трябва да бъде поддържан. Защо точно заради това? Така че това е чисто практичната необходимост да има фиатни пари, такива класически пари, за да може да функционира икономиката на една държава. Това е резервен. Второто нещо е, физическите пари дават свобода на хората. Свобода на хората, при които при дигиталните финанси няма. Защото всяка една, аз не знам всъщност за всички тук нас, дали осъзнаваме, че ние, комуникирайки в дигитална среда, пишеки в дигитална среда, лайквайки в дигитална среда, участието на всички тези дигитални платформи и така нататък, ние оставяме една дигитална дира, която е няколко километра широка, недълга. И това може да служи за профилиране и така нататък. И така нататък. Много различни неща, които те не са предмет на дълбок размисъл и дискусия по различни популярни телевизионни предания, но всички ползваме преди 10 години, нали, скандала за американските избори, преди 10 години за профилиране на определени потребители, тяхното въздействие в дигитална среда на база личната информация. Все повече, че използвайки тези тип инструменти, хората ще накажат, ще почнат да се замислят за тяхната сигурност в дигитална среда. Ще почнат да споделят по-малко и така нататък. Което пък ще върне необходимостта от размяна на пари без някой да навиди. Било то по криминални причини, по някакви други причини. Никой може да не иска да разбере, че аз имам нужда от 10 000 лева да помогна на болен човек. И така нататък. Някой може да ми даде кеш. Нали? Цялата тази транзакция за нея няма такъв запис. Така че това са двете причини, според мен, поради които, нали, сигурността, че това е вариант Б, и възможността хората за свобода, да ще замислят за свободите си, е нещо, което няма да накара кеша да изчезне, било той в Европа или в по-развити икономики. Сега, ако говорим за утопични краища, когато ще бъде забранен, да, той ще бъде забранен. Обаче хората ще намерят друг начин да обменят стойност. Дали ще са пари, дали ще са златни монети, сега връщайки се назад в историята, много, много, много различни неща, дали ще е някакъв вид. Но тези свободи, те са коренени в ДНК-то на всеки един човек и държава, да има вариант Б и да има лични свободи, което към момента аз поне не виждам нещо, което ще замени кеша, тези две неща. Иначе бързина на транзакции и така нататък, разбира се, но винаги има един дял от икономиката, един дял от личните нужди на един човек, които трябва да му гарантират А, вариант Б, Б лични свободи, където това няма да е написано и няма да е видимо за една брой институции и физически лица. Затова си мисля, че много сме далече от изчезването на физическите пари като такива. Много ви благодаря. Супер интересни отговори давате. Обръщам се към въпросите в нашия чат.
Един от първите въпроси е към нашите панелисти, ако имат възможност да разкажат малко повече за техния кариерен път и как висшето образование всъщност им е помогнало да достигнат до там, до където са в момента, и образованието като цяло. Ако искате, започнете вие, Николай. Ми, сега тук с риск да сюрпризирам някакво, образованието ще не ви гарантира. Може да имате дипломи толкова дълги отзад удължение на заглавието, което да заема една страница на вестник. Това нищо не ви гарантира. Защо? Защото познанието в момента е съвсем различно от което беше конвенционалното познание преди 20 години. Източниците да познавате и да практикувате са толкова много, че това, че завършите някакъв университет, било то скъп, ефтин или така нататък, в никакъв случай не ви гарантира нищо. Влече сме в ерата на постоянното учене. Защо? Защото излизат нови технологии, излизат нови неща, неща, които преди 20 години са били адекватни, в момента са тотално извън outdated, така че за всички участници, виждам, че повечето са млади хора, вие ще живеете във времената на постоянното учене. Защо? Защото технологиите го, примерно векторно търсене, преди това беше термин, който не се споменаваше банките, вече всеки втори отдел говори за векторно търсене, не е така нататък, което означава, че познанието се увеличава. За мен е висшето образование и качеството на висшето образование на самия университет означава едно единствено нещо. Този човек се е напънал повече от някой друг, за да получи някакво познание, с ясното съзнание, че това познание може би на 100% няма да е приложимо в работата му. След 10 години може още да не е приложимо, но той е жертва усилие, напънал се, както казвам на жаргонен език, жертва от своя комфорт, време, с приятели, по нощите да ходи по дискотеки, за да постигне една конкретна цел, което вече за мен като менеджер говори страшно много. Това означава, че този човек има себеотдаденост за конкретни неща. Така че много е важно образованието. Самото качество на образование е важно, но то говори това, че хората имат амбиции и желание да бъдат нещо повече. Нещата, които аз съм ги учил някога в университета, голяма част от тях вече не са адекватни. Освен ако извадим двустранното счетоводство и законите на финансите и така нататък, защото това са устои. Но концепции за управление и така нататък отдавна отпаднаха. Николай, нещо ви загубихме като връзка. Добре, междувременно, докато се оправи. Това бих Добре. казал. Благодаря. И аз благодаря. Така. Ще продължа към следващия въпрос, който по-скоро е свързан с инвестициите и какво ви е мнението за диверсификацията на финансите чрез инвестиции в стоки и облигации, което е малко по-различно от днешната ни тема. Давам думата на който от вас има интерес да отговори. Аз ще си я припозная, защото една от контролните позиции, на които съм бил, е именно продуктов менеджер инвестиционни продукти, е тема, която просто ме разпалва, както се казва. Няма нищо по-хубаво от един диверсифициран портфейл. Защо? Давам аналогия. Ако отидеш на конни езда с залагания и имаш 100 лева, и ги дадеш на един кон, а те се състезават 30, вероятността да спечелиш е 1 към 30. Ако разделиш на 3 кона, вероятността вече е доста по-голяма. И всъщност това, което аз бих посъветвал, е умното управление на финансите и балансираното разпределение между различни типове активи. Било то акции, облигации, ценни метали, като например злато или роди, както има фенове на инвестирането в имоти. Аз лично е нещо, което винаги, когато са ме питали за лично мнение, съм съветвал да се избягва, защото там първо възвръщаемостта, ако има брокери на недвижими имоти, ще ме заклеймят най-вероятно в тази среща, но там възвръщаемостта не е толкова голяма. Защо? Защото ако аз трябва да инвестирам едни пари и си ги избия за следващите 30 години от найеми,
аз на 31-та година ще излезна на плюс. Няма как да купя един апартамент за 200 хиляди и да му давам такава наемна цена, че да си избия парите в първата, втората, петата година. Това, което бих посъветвал повечето хора, защото когато се чуе темата инвестиции, много хора се плашат, казват: о, аз не знам в какво да инвестирам, аз как да инвестирам, аз нямам тук познания, нямам достъп до различни инвестиционни инструменти. Това, което бих посъветвал, е да се доверят на личния си банкер. Един много интересен продукт, ще ми позволите, надявам се, за половин минута да направя една кратка реклама, както се казва. Пуснахме много интересен инвестиционен продукт в рамките на UniCredit, който всъщност позволява ексклюзивен достъп до имена като BlackRock, като JP Morgan, като Fidelity, нещо, което до този момент не беше налично на българския пазар и съответно трябваше да се правят немалко гимнастики, за да може човек да си сложи парите там. Говорим за доста доходоносни инвестиционни фондове. И всъщност, когато клиент се доверява на своя банкер, той не е нужно да има познание за инвестиции. Защо? Защото продуктите, които се предлагат на крайни клиенти в повечето случаи, представляват кошници от различни инвестиционни фондове. Кошници, които се управляват от високо квалифицирани професионалисти, портфолио менеджери, които следят динамиката на пазара и активно и динамично прехвърлят инвестициите от една компания към друга компания с единствената цел да донесат възможно най-висока доходност на клиента. И всъщност в много случаи, когато говорим за взаимен фонд, например, ти вече си диверсифициран. Защо? Защото в подобни кошници ти имаш 20, 30, 50, при някой над 100 подфонда. Тоест тези 100 лева, които ти отиваш, в различно процентно съотношение отиват в над 100 компании, например. Което е изключително лесно и просто трябва да имаш ангажимент, да следиш динамиката и да знаеш на база инвестиционния профил, който имаш и склонността ти да поемаш рискове, кога да купуваш, кога да продаваш, което винаги имаш банкер под ръка, който да те посъветва. Много благодаря за отговора. И мисля с това да поставя финал на нашата дискусия, тъй като малко просрочихме времето, а все пак е петък вечер и макар темата за управлението на личните финанси да ни е изключително интересна на всички, мисля, че е време да поставим край. Благодаря ви изключително много за това, че вярвате в тази кауза и че сте на среща, за да подкрепите нашите младежи да развиват по-добра финансова грамотност и култура и да са уверени, че взимат правилните финансови решения. Благодаря ви за това, че отделихте време да се подготвите и да ни разкажете за вашият опит и да дадете ценни съвети на нашата аудитория. И ви пожелавам хубава вечер и до нови срещи. Страхотен уикенд. Хубав вечер и ще се надяваме да се видим пак. Благодаря ви за Аз поканата. На също. участниците благодаря за времето, отделено в петък в 5 в темата финансова грамотност. Приятна вечер. Благодаря, лека вечер. Довиждане и Лека на всички, вечер. които ни гледат.